Ами все още не може да се чувстваме европейци, тъй като Европа колкото дава, толкова и взима. Значи някои неща са добре дошли, но в случая повечето от нещата, които идват от Европа, не са добри за българския народ. Най-вече това, че трябва да влезем в Европейския съюз с еврото. Имаме голями неща, в смисъл такъв от Италия и Испания и така нататък, които хората не са доволни. След смяна на обмяна, значи хубаво да си бъде българския лев, ние сме българска държава, българи и затова трябва да останат българските неща в България. Политиците нека малко сериозно да погледнат нещата, как нещата се развиват в България. Колко е беден на българския народ, нещата да се развиват в финансова гледна точка, защото не може да ги стигнем в Европа.